Здравейте, приятели! Искам в рамките на минутка да поговоря за нещо много важно, което забелязвам като тенденция при работата ми с клиенти, продавачи и купувачи. Голяма част от купувачите смятат, че пазар е тръгнал в сериозна фаза. Поделят ми, че забелязват голяма разлика в цените. Сега, на това до някаква степен е така, но нека да видим при какви ситуации се получава това нещо. Винаги едно от най-важните правила за продажбата на имота е било той да бъде правилно ценообразуван. И винаги, когато е имало разлика в представата на продавача спрямо пазарната цена, обикновено продажба не е имало. Затова голям процент от имотите имайте предвид, че когато видите корекция 10, 15 или 20 хиляди евро, в сегашния момент това е заради неправилно ценообразуване. Не толкова заради това, че пазара е в различна фаза, колкото за това, че просто до по-миналата година можеха да се сключват сделки и на по-високите пазарните нива. Сега обаче това нещо е различно. Така че сега към момента пазар е стабилен, продават се обаче имоти, които наистина са в пазарни нива.